Здравейте, българи! Предполагаме вече знаете кои сме ние сме анонимните. И с това видео искаме да призовем всички граждани на Република България да подкрепят протеста против приемането на проекто Закона за детето на 20 май. Ето защо Закона за детето трябва непременно да се спре, като започне процес на неговата преработка. Безспорна е нуждата от осигуряване на по-ефективна защита за децата, както и нейното правно регулиране, но не и по този начин, като съображенията са ни следните. Законът не е пригоден за нашата правна система и ще задръсти съдилищата с ненужни дела. В същия се използват неясни и разтегливи понятия, което крие риск при тълкуването и правоприлагането. Чрез него държавата ще възпитава децата, а не техните родители. Отделно се създава ненужна администрация, от което се увеличава и административната тежест в държавата. Преписани са и съществуващи в други нормативни актове. Косвено се признава, че в България има проституция, като целта е това да се приема като всеизвестно явление, с което държавата няма ресурс и желание да се бори и де-факто е абдикирала в тази част. Същото може да се използва като намаляват се правата на родителите. Детето може да стане лесна жертва на манипулация и да се обърне срещу родителите си и държавата да стои зад това. Както беше споменато и по-рано, нарушават се поредица от международни актове за защита на детето. Ние сме анонимни, ние сме цял легион. Присъединете се към нас, защити семейството си,